Слава да бъде на името Ти, Господи, благодарим Ти, че ни събра на молитва и в днешния ден, че ни даде сили да дойдем да съберем в Твоето име и ние вярваме, че Ти си посред нас, дошъл си да чуеш нашите благодарения, просби, молитви. Господи, имаме много хора, които имат много нужди, най-различни, от най-различен характер. Молиме Те да ни помилваш, да ни простиш греховете, каквото сме съгрешили, съзнателно или несъзнателно, защото ние продължаваме да съгрешаваме. Въпреки, че се стараем да се пазиме от греха, той бързо ни умотава, както казва апостол Павел, и затова Те молиме да ни пазиш. Никога да не съдим, никога да не обвиняваме, но и никога да не оправдаваме, когато той върши неправда, беззаконие или грях. Дай ни, Господи, да бъдем разумни, мъдри, да отбягваме греха, да отбягваме сатана, да не се заплитаме и да не вървим по къла на лъжеучители и лъжепророци. Господи, Ти знаеш колко много народ е болен от християните и затова Те молиме да изпратиш небесни ангели, небесна армия, която да подгони нечестивите духове, болестните духове. И сега ние се съединяваме с Божия дух, с тялото на Господ Исус Христос и заповядваме в името на Отца, Сина и Светия Дух всички магиоснически духове, които атакувате християните, домовете им, напуснете телата им, напуснете домовете им. Отивайте там, където Господ ви е определил място. Нажежените стрели, които сте нажежили магиосници, да се обърнат срещу вас, да се забият телата ви, за да се спасат душите ви. Нажежените игли, да се забият телата ви. Всички магиоснически духове, бягайте в името на Отца, Сина и Святия Дух от домовете на християните. В името на Исус, разпръснете се. Господи, благодариме Ти, че ни пазиш. Благодариме Ти, Господи, и докарай тия магиосници до спасително покаяние да не погинат душите им. И сега Те молиме за тия души, молиме Те за Иван, Господи, който е представил една бележка, която не можем да я разчетем. Не ги знам, не им знам диагнозите. Ние Те молиме да го изцелиш, да го помилваш, да го укрепиш. Молиме Те за сестра Лиляна Петрова. Има главоболие. Ослабнала е, но не се чувства добре. Молиме Те също така за ангел на сестра Русица. Помогни му да си намери работа. Обикновено той през зимата и през лятото има, но пролетно и есенно време трудно си намира работа, но ти си мощен да му намериш работа, да благословиш него, да благословиш родица, да благословиш и сестра му. Милост, Господи, за Радослав. Предстои му операция на 10 май. Господи, молиме Те Ти да държиш ръцете на хирурзите, Ти да им даваш наставление, Ти да им дадеш знание, разбиране, да направят операцията точно, сполучливо. Бъди на тая операционна маса, Господи, и придружавай тия люди. Господи, сега Те молиме за тия наши брати и сестри, за които обещахме, че ще се молиме. Болни от шизофрения и психични отклонения. Кристина на Стара Розалия, духове болестни, зли и нечисти, напуснете духа, душата и тялото на Кристина. Милост за Людмил, развържи го и освободи го от бесовете. Милост за Владимир, освободи го от всеки болестен, зълен и чист дух, да напусне тялото му и дома му. Милост за Емила и Кристина,
Тие две сестри, разбаржи ги Господи и изцери ги от тие бесове. Господи, изпрати небесна армия и подгони тие бесове от Неделин, от Атанас от Ямбол, от Любомила, от Анелия, от Александра, от Иван, от Величка, от Бургас, от Герган. Разпръсни, освободи тие люди и ги пусни на свобода, Господи. Молиме Те за Зарко и Емилия, за освобождение, за Димитър, за Петя, за повярват да се обърнат, за да бъдат спасени душите и също и за Костя на София. Развържи го, освободи го и него и тие люди ги привлечи към себе си. Слава Тебе, Господи. Молиме Те за Милена. Паника така от Казанлък, преди малко се обади, Господи, ходи вече на църква, атакува се, още и атакува лукавия дух. Развържи Кирил от дух на хазарт. Освободи Имела, Тервел. Красимира, освободи от дух на алкохолизъм. Красимир, от дух на алкохол. Ели, от лакомство. Иво, от дух на алкохол. Виолета, хазарт и наркомания. Развържи това тази жена и освободи я, Господи, да не погине душата й. Стоян и Даниел, Даниела и Даниел. Развържи ги, освободи ги, милост за Натка от Ловеч, милост за Радослав, алкохол, милост за Мартин, наркозависим на Фичето, милост за Димитър от Добрич и майка му, Господи, помилвай ги, милост за Велислава, психично отклонение, милост за Милка, 50 годишна, освободи я, Господи. Молиме Те за Кристина, милост за Кирил от Бургас, рак на панкреаса, Господи, смамри този демон на рака, развържи Кирил, освободи го, Господи, и помилвай го. Милост за Петя на Теменушка, освободи я от това заболяване. Милост за Мариан от Велико Търново, да се покрие раната, да се скрие и той да бъде освободен и царен. Милост за Павел на Теодора. Милост за Йосиф, изцери го, Господи, от инсулта на сестра Хилда, брати. Милост за Панталей, съвършено изцери на краката му и да изчезне дископатията. Милост за Петко от Англия, милост за Снежанка и за Йоанита, майката и сестрата на Петко. Милост за Петра на дископатия. Изкривен гръбнак с много страшни болки в гръбнака и в главата. Милост, Господи, за сестра Петрана от Стара Загора. Милост за Калинка, изцери кръвта и Господи. Милост за брат Йордан, Господи, вдигни го и цери го. Господи, изцери кръста му, краката му, главата му. Милост за Иванка на Ради. Милост за Гергин, Господи, помилвай го. Смили се за Светла, Господи, и изцери я от това заболяване, лупус, което медицината не може да помогне. Милост за Маргарита, дух на Паркинсон, напусни тялото на Маргарита. Милост за Петка от Добрич, милост за Таня от Пазарджик. Слава да бъде на името Ти. Милост за Теменушка, за защита. Милост за Валентина в тежко състояние на Цветелина майка й. Милост за Петър Чакъров. Милост за Илия, на Веско баща му и майка му също. Милост за Никола, парализиран 12 годишно. Милост за Кристина, късогледство 4 диоптра, 12 годишна. Милост за Изабела, късогледство 7 диоптра, 13 годишна. Милост за Теодора, за Мариана и за Кирчо, незрящи. Милост за Митко от Пазарджик, високо кръвно сърдечно заболяване. Милост за Виолета, заболяване на щитовидната жлеза, майката на Истир. Милост за Мирослав в Германия,
Господи, възстанови го съвършено и цари го и прослави се в живота на Мирослав. Милост, Господи, за всеки един от присъстващите, помилвани, благословени и царини, благодаря ти, Господи, за изцелението на краката ми. Благодаря ти, че този отук спадна за една нощ. Благодаря ти, това е твоя намеса. Слава да бъде на името ти. Благодарим ти за брат Панталей, краката му са по-добре. Благодарим ти, Господи, че може да ходи. Благодарим ти за всички нас, помилвани, благословени с нас, в нас остани. Ръководи ни сега това събрание. Господи, бъди между нас и помагай ни. На Тебе се надяваме. Господи, молиме Те, народа е изплашен, че ще има война в България. Няколко пастири са имали сънища. Ние Те молиме да защитиш небето на България, да опазиш България. Да вразумиш нашите управници, да бъдат разумни и мъдри в отношенията с околните народи и с всички управници по света, да не се репчат. Господи, молиме Те, помогни им да се смиряват. Молиме Те, опази страната ни от война, опази България от катастрофални земетресения, наводнения, бури, урагани, торнади, опази страната ни от всякакво зло. Дай мъдрост на управниците да управляват страната ни мъдро и разумно. Виждаме, че депутатите не могат да се разберат. Ние Те молиме, тия депутати, Господи, да ги докараш до покаяние, за да не погинат душите им. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, славиме Те, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на святото Ти име. Амин! Брат Христо, видех в гръцкия превод, точно там ти, което цитираш, да се молим за всички високо поставени хора. Точно така го коментират и ти. Така е в гръцкия. За всички високо поставени хора, а не за всички хора. А ти каза за всички хора. Ти да ме разбърва пътя. Ти ми отговори, без да искаш ми отговори на въпроса. А тия трима библейски по същия начин го коментираме. Не всички човеки, а всички високо поставени. Не всички, а да се молим и за всички високо, не високо поставени, а друга, на гръцки там е преведено друга дума. Кои са върховете? Високо... Не, високо поставя нещо, ръкоположен или високо, нещо, някаква друга забрави. Забравих я, да. Да се молим за тия наши управници. Не се бойте, сега обаждат ми се един след друг. Брат Петър, верно ли, че има война, Тадеовски да, че има война. Той е чул, че след 3 месеца ще има война. Не се бойте, и да има война, и каквото да има, Господ ни обещал. Но искам друго да ви кажа. Имах много сериозни нападения всека вечер в 12 часа. Направо виждам една жена, черно облечена, не мога да кажа коя е. В черно е цялото облечена, забрадена. Носи една керамида. Магиотиците правят огън на керамида, баят там нещо и правят маги. И като започнах да се моля, всички магиоснически духове, пратени срещу християните. Господи, изпрати небесна армия. Амин. И виждам във видение огромна армия на колесници, коне и такива колесници от стари. Все едно са ме заобиколи. И аз се моля, изпрати небесна армия и се появява само един ангел. Един ангел, така с една червена такава мантия от небето. И тия с колесниците, като дръснаха, падат, едни насам бегат, други натам, всичко се разпръсна. Молете се, призовавайте Божието име, когато усетите. Те са се мобилизирали, тия нечестивци, и това ще им се стои. А ние спрехме, викат, даже се обаждате. Брат Петър, ама ние като кажеме, върни магиите на главите им,
Ами тук пише сега нещо. Да, да го прочетеме. Господ, това е Слово Божие. Ние цитираме Слово Божие. А Господ, каквото казва, това ще стане. Само че в другата ми Библия съм ги наподчертал всичките. Ето всички вие, които палите огън, които сте въоръжени с запалени стрели, идете в пламъка на вашия огън и на стрелите, които сте нажежили. Това ще ви бъде от моята ръка. Тук говори за магьосниците. Които палят огън и тия стрели, ето Господ казва, че ще отидат върху главите. Амин. Коя книга и стиха? Исаия. Исаия е пълен с 44 глава, 40. Да, конкретно е да го прочета. Да, четете Исаия, ще видите за магьосниците. Не, това, което го прочета. Това е 50 глава, 11 стих. Ето е, 50 и 11. 11. Това го казва Господ, нали? Святия Дух, всички вие, които палите огън, които сте въоръжени с запалени стрели, а тия запалени стрели са магиите. Аз съм ги под другата Библия, трябва да я донеса на много места, в 4-4. Така че няма какво да се плашите, цитирате Божие Слово. Ето ти, изнежена там, говори, може би ще си помогнеш с много голямата сила на твоите магии. Нали? И Господ е против тях. Добре, сега кажи, брат Христо, имаш нещо ли? Да. Повре. Както каза там, започва с магиосниците, този стих ми се припомни. Не давайте място на дявола. Ти го каза в молитвата, но не давайте място на дявола. Да не отваряме врата. За ангел на стара русица, кой го представи? Ангел за работа на... Ти го представиш. Молите се, кажи му, в интернет има един сайт, Заплата.бг. Това е написано с латински. Запомниш ли? Заплата.бг. Това е малко на протосвет. Заплата.бг. Там търсят работа, предлага. Борса за работа. И за Кристина, брат Петра, един, не мога да видя каква дреха, един цип почне да се, като се може, се споменаваше Кристина, един цип започна да се отваря. Да се отваря. Ама до нека не се отвори само. Но не виждам каква е дрехата. Но е за Криси. За Криси, да. Моля, подкрепете ме в молитва за моята приятелка Нона, която е в безсъзнание, в реанимация. Преди няколко дни сърцето е спряло и лекарите са я върнали, после мозъка е отказал да функционира, както и другите жизнено важни органи. На поддържаща система е, моля се Бог да спаси душата и да направи чудо. Казвала съм и за Бога. Моля да продължите да се молите и за нероденият ни племенник Филип. Лекарите казват, че едната клапа на сърцето не е отворена. Но аз вярвам, че Бог ще направи чудо. Амин! Да бъде според вярата си, Филипа. Значи, по повод на магьосниците, призовавайте Господа и противете се на дявола и той ще бяга от вас. Песен номер 33. Дошъл съм на света, намирам се на път. Моите дни летят, отиват от живот. Занятие работа, залитам трудя се, ту полза душета, а после що, а после що, на здраве годните,
добре, часът ще донесе болезни трудове. А после що? А после що? Уви страшен урок, на време то свършък, пресича съдник строк, спасителния срок. А после що? А после що? Кой може той каза, едино в небеса, възкачва се кога, друг слиза в пъкала. А после що? А после що? Брат Христо, кой номер беше? 720. Скръп душата ми разяща, ти сърцето ме боли, беден грешник без надежда, кой ще за мен да държи. О, Исусе, само в Тебе е спасение, Yeah.
широке пътя към смъртта. През него хиляди вървят, а нам показва мъдростта, живот, що води тесни път. Отричай се от себе си, тъй може да ме следваш ти. Един Водител има верен, той пътя вника не греши. Стъпка по стъпка той пред мене върви сочи пътя ми. Той знае пътя към небе, всеки мой страх ще отстрани и ще ме води безопасно, докъдето свърша пътя си. Често враг мене брат напада, отруде нас едва. Тогава сводачът ми помага да видя пътя към дома. Той знае пътя към небето, всеки мой страх ще отстрани и ще ме води безопасно, докъдето свърша пътя си. Той знае злото, що ме чака, тъй опасни кръстота. Не ще остана в мрака, щом спасът зна е моя път. Той знае пътя към небето, всеки мой страх ще отстрани и ще ме води безопасно, докъдето свърша пътя си. О, грешниче, Исус, те мили, спасен е мир да ти даде. Нека той сам те ръководи, той знае пътя най-добре, той знае пътя към небето, всеки твой страх ще отстрани и ще те води безопасно, докъдето свърши.
свършиш пътя си. Мисля ми да преминем на Йоанна, но брат Панчо каза, че има още глави от Марка и наистина имаме още глави от Марка, които не сме разгледали. Разгледахме 17-та, а сега сме на 18-та глава. Според Евангелието от Свети Евангелист Лука. 18-та глава според Евангелието от Лука. Каза им и притча за това, че трябва винаги да се молят и да не падат духом. Като рече, в един град имаше съдия, който ни от Бога се боеше и ни от човеците се срамуваше. В същия град имаше една вдовица и тя дохождаше при него и казваше: защити ме от противника ми. Но той дълго време не рачи, а сетне рече си сам: макар и от Бога да не се боя и от човеци да се не срамувам, но понеже тая вдовица ми не дава мира, те я защитя, та не дохожда вече да ми додява. И рече Господ: чуйте, що казва неправедният съдя. Та Бог ли няма да защити избранните си, които викат към Него денем и нощем, макар и да забавя да ги защити? Казвам ви, ще ги защити наскоро. Но Син човечески, кога дойде, ще намери ли вяра на земята? Също и на ония, които бяха убедени в себе си, че са праведни и презираха другите, каза следната притча. Двама човека влязоха в храма да се помолят, единият фарисей, на другият митър. Фарисейнат, като застана, молеше се в себе си тъй: Боже, благодаря ти, че не съм като другите човеци, грабители, неправедници, прелюбодейци или като тоя митър. Постя два пъти в седмицата, давам десятък от всичко, що придобивам. А митърът, като стоеше надалеч, не смееше дори да погледне, да повдигне очи към небето, но удръше се в градите и казваше: Боже, бъди милостив към мене, грешник. Казвам ви, че той отиде от дома си оправдан повече, отколкото оня, понеже всеки, който превъзнася себе си, ще бъде унизен, а който се смирява, ще бъде въздигнат. Донасяха при него и младенци, за да се докосне до тях, а учениците, като видяха това, забраниха им. А Исус, като вика младенците, рече: оставете децата да дохождат при мене и не им пречете, защото на такива е Царството Божие. Истина ви казвам, който не приеме Царството Божие като дете, няма да влезе в него. И някой си началник го попита: учителю благи, какво да сторя, за да наследя живот вечен? А Исус му рече: защо ме наричаш благ? Никой не е благ, освен един Бог. Знаеш заповедите: не прелюбодействай, не убивай, не кради, не лъже свидетелства и почити баща си и майка си. А той рече: всичко това съм опазил от младени. Като чу това, Исус му каза: още едно не ти достига. Всичко, що имаш, продай и раздай на сирома си и ще имаш съкровище на небето. Па дойди и върви след мене. А той, като чу това, натъжи се, защото беше твърде богат. Като видя, че той се натъжи, Исус рече: колко мъчно ще влязат в Царството Божие ония, които имат богатство. Защото по-лесно е камила да мине през иглени уши, нежели богат да влезе в Царството Божие. Като чуха това, рекоха: а кой може да се спаси? Но той рече: невъзможното за човеците е възможно за Бога. Петър пък каза: ето ние оставихме всичко и те последвахме. Той ми рече: истина ви казвам, няма никой, който да оставил къща, или родители, или братя, или сестри, или жени, или жена, или деца, заради Царството Божие. И да не е получил много повече в сегашно време, па в идещия
век живот вечен. И като взе със себе си 12-те, рече им, ето възлизам за Йерусалим и ще се извърши на Сина Човечки всичко писано чрез пророците, понеже ще го предадат на езичниците и ще се поругаят над него, ще го оскърбят и оплюят, ще го бичуват и убият и на третия ден ще възкръсне. Но те нищо от това не разумяха. Тие думи за тях бяха потайни и те не разбираха казано. А когато той се приближаваше до Иерихон, един слепец седеше край пъти и просеше. И като чу да минава край него, народ попита, какво е това? Обадиха му, че Исус Назорей минава. Тогава той завика и каза, Исусе, сине Давидов, помилуй ме. Тие, които вървяха напред, смъмраха го, за да мълчи, но той още по-високо викаше, сине Давидов, помилуй ме. Исус се спря и заповяда да му го доведат. И когато он се приближи до него, попита го, какво искаш да ти сторя? Той рече, Господи, да прогледам. Исус му рече, прогледай, твоята вяра те спаси. И той веднага прогледа и тръгна след него, славейки Бога и целия народ, като видя това, въздаде Богу слава. Амин. Амин. Винаги да се молиме, но с вяра. Ето, на края на главата, четеме за Вартимей. Той се молеше и изпълняваше това, което Исус говореше на хората по пътя. Отиваше за Ерихон. Винаги се молете и бъдете усърдни в молитва. Но като дойде Син Человечески втори път, ще намери ли вяра? Ако се молиме без вяра, колко и да викаме, няма да стане. Няма да стане. А Вартимей се молеше с вяра. Исус е Сине Давидов, помилуй ме. И настояваше. И какво му каза Исус? Твоята вяра те спаси. От опит ви казвам, че когато се разболее някой много тежко болен, около него идват хора, вярващи, които направо му ограбват вярата. От опит ви казвам. Същото е, когато баща ми беше болен и с други хора идват и те утешават така, че ами трябва да отидеш еди къде си, на кой, на кой си лекар, еди коя си билка, еди само и само да се отклониш от вярата в Бога. Затова ви казвам, когато имате проблем, тежък проблем, не се доверявайте на никакви човеци. Защото писано е, вашата сила е в мълчание и упование. Когато Исус прати апостолите да проповядват, да изцеряват боли, знаете ли какво им каза? По пътя никого не поздравявайте. Не се занимавайте с никой. Защото ще ви се разводни вярата. Ще дойдат и ще почнат да ви увещават, да ви говорят това направи, онова направи. И като се отдърпнете от тия хора, ще се усетите ограбени, директно ограбени. И това казвам на тия, които имат човек с тежко болен. Не ги пускайте такива човеци на празни и безполезни утешители. Безполезни утешители. Уж да се помолиме, а се събираме там. Един ден, като излизах от къщи, отивахме да се молиме за една жена в младост. Едно Али беше там до 43-ти блок и на вратата, на входната врата от банка, чух ясен мъжки глас. Ако осъждате някого сега, като се съберете, няма да има изцеление. Защото искам тук да ви потвърда, че трябва да викаме, но трябва да знаем как да викаме, защото колко и да викаме, ако нямаме вяра и ако не спазваме някои правила, само ще си викаме. Само ще си викаме. Отидахме ние в тая сестра и седнахме около масата. Тя беше наготвила нещо.
почнахме да говориме. И една сестра, която е на голяма почет в Методистската църква, и аз я почитам и уважавам. Тя е покойна, разбира се, Веска Дянкова, започва да ни разказва как е повярвала. Тя е забелязала, че в техния вход има едно семейство, което се различава от всички останали. И децата, и възрастните, и жената, всички са учтиви, внимателни с хората, усмихнати. Няма разправи, гюрунти, виканици, караници, по-различни са от другите. И тогава тя ги попитала: абе вие какви хора сте? Каза: ние сме вярващи. Е, вярващи, и аз съм вярващи. Ние сме християни. Еми и аз съм християнка. И започнала да ги посещава, да си говори. Но забелязала техното отклонение. Техното отклонение, че пазят съботата. И ние като се юрнахме да съдиме съботяните, да съдиме Елена Вайт, да съдиме, нали, техните там 848 година чакат Възкресението, лъжливите им пророчества, и ги направихме адвентистите на пух и прах. Айде сега да се молиме за изцелението, обаче на мене ми се изтри това, което ми се каза на вход. И като коленичихме, почнахме да се молиме, и когато почнахме да се молиме, тогава ми се припомни: понеже вие дойдохте тук да съдите адвентистите, където не съм ни дал власт да съдите, затова изцеление няма да има. Викахме, молихме се, сестра Веска вика, брат Цецо вика, Кристи, други, сестра Мара, Мирчева и тя викаха, викаха, молиха се, викаха, и накрая спрехме да се молим. И брат Цецо казва: имах странно видение, на мене много редко ми се дават видения. Обаче вика, виждам, че тук на масата вика е сложено едно корито вика с скал. И всички ние взимахме вика от калта и фърлихме горе вика на таван. И интересна работа, че като вземе калта, така я направиме като топчета, и тя се лепне отгоре и стои отгоре. И налепихме тавана с скал вика. И сега, като почнахме да се молиме вика, калта почна да пада отгоре на главите ни. Сестра Веска се моли, калта върху нея. Мара Вирче се моли, калта. Брат Петър се моли, калта върху него. Аз почнах да се моля, калта върху мене. И аз тогава им казах това откровение: няма да има изцеление. Като ходите да се молите при болен, не се занимавайте с другите. Не се занимавайте кой какво греши, какво пази и какво не пази. Какво не пази? Верно, така е, но в други случаи, когато сме с тех, ще им кажем: братя, тук се заблуждават. А те не грешат за това, че пазат съботата. За Господ я пазат. Те грешат в същото, че осъждат другите, че не пазат събота. И при тях е същата история. Затова искайте, викайте, обаче се смирявайте, когато викате. И го правете с вяра, като този, нали, като Вартимей. Той викаше с вяра: Исус е Сина Давидов, помилвай ме. Говори един ден, не помня на коя дата чух, говори, че убедените няма да влезат в небесното царство. Убедените, че те са праведни, няма да влезнат в небесното царство. Убедените православни, че само те са праведните, няма да влезат. Убедените католици, че само те са праведни, няма да влезат. Убедените адвентисти, няма да влезат. Убедените петдесетни, само ние говориме, няма да влезат. Кои ще влезнат? Кои ще влезнат? Смирените. Убедените. И ни дава примера с фарисеина, и кои ще влезнат? Убедените, че са грешници. Убедените, че са съгрешили. Те ще влезнат в небето. Убедените, че не са сгрешили. Защо? Ми който каже, че не е сгрешил, той лъже. Той е лъжец и прави Бога лъжец. Защото Бог казва, всички са грешиха, с изключение на Едикой, с изключение на фарисейна.
Боже, два пъти в седмицата постя. И какво като постиш? Какво му правиш на Господ? Ти като постиш на Бога, какво му правиш? От всичко сто придобия. От дюмуза, от копара, а от дюмуза, от копара за закона не изисква десятък. Но той се престарава. Той се престарава да дава от всичко, от дюмуза, от копара, за да каже, че е по-праведен от другите. И не съм като тия човеци, неправедници, прелюбодейци. Защо се сравняваш и не съм като другите човеци? Защо не каза, Боже, благодаря ти, че аз не съм като другите човеци, аз не съм като Моисей, като Давид, като Яко, като пророците, като Исус Навин, аз не съм като тех, а се сравнява с блудниците и плеводеите. И затова ми се каза, говори, говори, убедените нема да влезат в небесно. Аз съм сигурен, че когато Исус казва за тия, които са от дясната му страна, какво им каза? Дойдете при мене. Защото гладен бех, нахранихте ме, жаден бех, напоихте ме, тъмница бех, походих. Когато видахме? Господи, ние не сме те видели. Ни гладен, ни жаден. Не сме те видели. И ето сега между нас има гладно. И ни бих, гладен, прави се на гладен, доди да работи. Да ходи да работи. Един брат разказваше, имах вика едни обувки беха, решил бех да ги свърлям вече и ги дадах там на един брат. Идваше един с укъсан там на бачо Киро. Вечерта се прибрах, започнах да се моля. Моля се и гледам моите обувки пред мен. Гледам моите обувки, като погледах нагоре. Исус Христос, обул съм Исус Христос с моите скъсани обувки. Това правим. Това, което е за изфърляне, ще го дадем на тия, дето са гладни и дето немат какво да ядат. И има хора, които наистина немат какво да ядат. Гладуват. Ма и да ходят да работят. Еми да ходят, ама не могат да си намерят работа. Докато си намерят работа, друг им вземе. Ето сега ангел чу, ще молим за него. Дай Боже да си намери работа, момчето. Но докато нема работа, някой трябва да помогне на ангелче. И кои могат да се спасат по-надолу, казва, по-лесно е каминал да мине през иглени очи, отколкото богатаж да влезе в небесното царство. Затова внимавайте с богатствата си. Може ли богат да се спаси? Тогава апостолите, тогава кой може да спаси? За човек е невъзможно, но за Бога всичко е възможно. Следващата глава, която я разгледаме, ще разберем как един богат човек може да спаси. И този богат човек е кой? Захей! Половината от имота си давам на сиромасите, каквото съм вземал, четирикратно ще върна, което съм откраднал. Което съм откраднал четирикратно, така изисква закона. И сега ще кажат днешните учители, ма това е Стария Завет. Ама Исус не каза, че не поправи Захей да ме чака, бе, Захей, това е Стария Завет. Нема четири. Един път го върни, не четири път. И какво каза Исус? Днес стана спасението на тоя дом. Не само на Захей, на целия му дом. На целия му дом. И затова ви съветвам да четете житията на светиите, защото там ще намерите много светии, Свети Георги Победеносец, други свети, които са раздали имота си, или са дали имота си половината, или са станали медицински сестри, там некои продали са си има, раздали са, отишли са в болницата, далеко от болните, подиграват се, нали, с майка Тереза, подиграват се, ама там няма да я видят, няма да могат да отидат много от тия, дето и се подиграват. Цял живот се гриви за болните. Отива в Индия, почва за един болен, превързва му раните. Да, аз съм ви казал, в този случай на бачо Киро имаше една женица, седеше от лявата страна на вратата
И аз се санувах в бели дрехи и попитах там сестра Саша, другите сестри. Абе, тая жена с какво се занимава? Тази жена, вика, е свята жена. Тя е свята жена. Защо много постили? Не, не постили. Обаче, като научи, че некоя сестра е болна от църквата, отива там при нея, изкъпа я, изпира я, пуска прах от смоткачката, сготви, напазарува и се излиза и отива при друга сестра. Бели дрехи. Какво казва писанието? Какво са белите дрехи? Праведните дела на светиите. Това са белите дрехи. Нали вие чухте, радите. На всички Бог дава по една бела дреха и готово. Не дава на всички по една бела дреха. Този казваше от, как се казваше, от Божия църква. Бог му открил, че не на всеки Бог дава бела дреха, а на оня, който върши праведни дела. Праведни, милостиви дела. Да показваме милостини, да показваме милост към хората. Може малко да му дадем, може малко да подадем, но да показваме милост към болните, милост към страдащите, милост. И тук става дума и за децата, нали, за митъра няма какво да говориме, знаете притчата, Боже, прости ми на мене грешника. Толкова викаш. Удар се. Господи, прости ми на мене грешника. Аз съм грешен. Оле, не мога да погледна. Делата ми, думите ми, съвестта ми ме осъжда. Не смея да погледна към небето. Исус казва, че той се отиде по-оправдан. Повече оправдан от оня, който мисли, че е много праведен, защото спазва някои правила, дава десятък. Така че десятъка няма да ни помогне, нали, да даваме. Не казвам да не се дава, но давайте, църквата има нужда от помощ, но не дейте да мислите, че като давате десятъци, ще откупите. Идваха при него младенци, носеха ги родителите Исус да ги благословя, а апостолите им запрещавах. Но Исус им каза, оставете младенците да дойдат при мене. Оставете децата да дохождат при мене и не им пречете. Чувате ли, пастири? Оставете децата да идват при Исус и не им пречете. И не дейте да лъжете, че децата не разбират. Защото Исус казва, на такива е Царството Господне. На такива е Царството Господне. Ние не може да кръщаваме деца, защото децата не разбират. А вие какво разбирате от кръщението? Какво разбирате? В името на Отца, Сина и Святия Дух кръщавам те, нали? И какво разбираш? Какво става? Какво става? Вярваме. Нема нужда да разбираме, а трябва да вярваме. Защото на такива е децата. И истина ви казвам, ако не приемете Божието царство като деца, няма да влезете в небесно. Няма да влезете. Ако да приемете като големи философи, като големи професори, че всичко знаете. Че всичко знаете. И ние пеяхме, той знае пътя към небето. Само той знае пътя. Ни пътя го знае някой друг земен човек, защото те ни отклони, ако ние разчитаме на да ни водят други човеци. Само той знае пътя към небето. Тук се отклонявам малко, защото искам да ви кажа, уважавам служението на един брат, който с голяма ревност служи, но сутринта го слушах и той служи за голяма съблазън. Той нарече Сатана Балха и кара хората да кажат, кажете, че Сатана е Балха. И преводачката повтара, Сатана е Балха. Той е човек, моите уважения, уважавам го, той ме уважава, но той не е видял Сатана, а аз съм го видял. Сатана не е Балха. Знаете ли каква власт? Ако Бог му даде власт, за един миг ще унищожи цялата земя. Той е рахангел, той е над всички рахангели. Никаква Балха.
И казвам това, защото ще послужи за съблазън и Господ ще го предаше и аз ще търся начин да му се обадя. Едно момиче от Мрамор чува такава проповед в освобождение на гарата. И излиза от там и почва. Ти си гасеница, ти си никой, сатана, ти си нищожество, не се излагай. И както си върви там, по-рано там беше автогарата, срещу, точно срещу централната гара, там от другата страна на булеварда беше автогарата. И изведнъж една сила я дига във въздуха, я удря от земята и я хвърля в една кал, с където е някой такъв мърляч шофьор се източил мастото на земята. Там ли трябва да се точи или трябва да го източи в... Нали, ти си шофьор. Ми не може да се точи на земята, обаче в калта и цялата е увъргала. Сега ще ти кажа дали съм червей, дали съм гасеница, сега ще ти кажа кой съм. Сега ще обясня кой съм. И почва да я търкаля и тя се чуди как да се прибере цялата в кал и казва: сега ще изпълняваш моята заповед. Ако не изпълняваш моята заповед, ще накарам мъже да те изнасилат и ще те накарам да се самоубиеш. Почва да й говори. И тя споделя това на сестра си, заклева я Светла, и я заклева да не говори на никого, да не го казва. Заклевам те в името на живия Бог, това на никой да не го кажеш. И тя не го казва. Прибира се някак си, изкъпва се, идва дома у нас. Ние се събирахме понеделник. Нещо аз говорих, тя ме прекъсна, удари по масата, така с ръката, удари и каза: не Исус Христос, Сатана е спасител на човеците. И ние всичките, ха-ха-ха-ха, и смахме се. Не разбрахме какво става, и смахме. И аз казвам: Нине, Нина си казваш. Говориш глупости, тя е досана. Ами, добре, 50% Исус Христос е спасител и 50% Сатана. Никакви 50%. Добре, 90% Исус е спасен, но 10% Сатана има дел в спасение на човек. Никакви 10%, никакви 0% на Сатана. Не разбрахме какво става. Не знам какво става с нея. Явно се е изпълнило заканата на Сатана, доколкото разбрах. Двама таксиметрови шофьори се поканили да се качи да я прибере, къде се я закарали, изнасилили се, какво са правили с нея. И тя от 8-ми етаж се пърла и се самоубива. Сатана гасеница ли? Сатана бълха ли? Не. Казвам това, защото искам да ви предупреда. Много уважаван от мен и той ме уважава, праща ми много поздрави и сега сутринта го чух да ги говори. Кажете, че Сатана е бълха. Пламен Петров, нема що да го крия. Сутринта го слушам да казва, че Сатана е бълха. Знаете ли, с каква сила се яви в стаята ми? Аз замръзнах. Застана, първо се появи една, защото вие си мислите, ами петелочката няма значение. Яви се една червена петелочка е така във въздуха. Аз съм си полегнал вечерта на така зали слънце. И от тая петолъчка излезна един красавец, рус, с сини очи, целият свети, с сребриста и такава неонова светлина, синьо-бяла светлина, целият свети. Обаче от него към мене идва студ и аз усещам, че замръзвам и не мога да го погледна. И само казах: Сатана, не съм те викал. Моят дух, душа и тяло принадлежат на Господ Исус Христос. Изчезвай! Пиво изчезна! Бълха ли е? Гасеница ли е? Съжалявам, трябва да ги говорим тия. Брат Младен Младенов го виждам в едно предаване.
сваля си обувката и пише на обувката Сатана. Пастир Младено, ама толкова силни проповеди съм слушал от него на Бачо Киро. Прекрасен човек. И почна. Сатана, ти си нищожество, ти си гасеница, ти си... И аз само се моля, Господи, упази брат Младен, да не го удари лукави. Моля ти се, опази го. Моля ти се, опази го. И накрая да ви кажем и за пастир Аначков. Той повтори тия глупости. Сатана е гасеница, Сатана е черви, аз го стъпвам. И дойде брат Игнат на Болина Ливада, като сега си спомням, застана от лявата страна, стана там и се разплака и каза, брат Петър, моля ви се, молете се за сина. Клекнал е в спалнята в един ъгъл, не говори, гледа в една точка, ни яде, ни пие, ни става, нещо стана с сина ми. Гасеница ли е? Какво е? И сега да не бъдеме голословни, защото сега аз знам, че ще ме нападнат мене. Петър Велев е старомоден, той е... Какво ми казаха там във Варна? Петър Велев е консерва, вика. Той е консерватор. Той е една консерва. Той е от тия консервираните християни, дето не приемат новите неща. Не ги приемаме, разбира се. Как ще ми приемеме неща, които са противни на Божието Слово? Нема да ги приемем. Също тъй ще бъде с тия, които бълнувайки като насане сквернят плътта, презират началниците и хулят властите. А Михаил Архангел, когато се препираше с дявола за Мойсеевото тяло, не посмя да произнесе хулна присъда, а рече, Господ да ти забрани. А тия хулят това, що не знаят. Което пък по природа, като безсловесни животни знаят, него се разплават. Горко им, защото тръгнаха по Кайновия път. Хвърлиха се в корисната заблуда на Валама и погинаха в упорството Кореево. Казвам ви го, за да имате предвид. Архангел Михаил, началник на небесно войство, не може да нарече Сатана, ти си гасеница. А моите брата и сестри пастири, ти си балха, ти си още нещо, а ти си вика боболечка. И казва на преводачката, кажи, че е балха, кажи, че Сатана е балха, кажи, че е боболечка. Кажи, каква е това? Моля ви се. Моите уважения, молете се за Пламен Петров. Молете се, ще се случи същото като с Брахам. Ето, възгордял се и Сатана е балха. Абе, Пламени, ти чуваш и си какво говориш, бе? Верно е. Можеш да кажеш, Сатана е като една балха пред всемогъщия Бог, но не пред тебе. Не пред тебе. Къде се намира това слово? Това слово, къде се намира? Кое е послание? Апостол Юда. Посланието на апостол Юда за Архангел Михаил. Разбрахме ли се? Господ да му помогне и на нас да ни помогне да не служим и за съблазън. Защото тоя, който след самоубийството на Нина, между другото я хвана някакъв демон, сега баща и милички е написал стихотворение как летяла в небето, как е послеснали ангелите и така нататък. Но след като и се присмяхме там и тя си отиде, тя дойде втори път дома у нас. Тора дойде дома у нас, сестра ми беше, Светлю беше от Варна и пред тех, нали, вече явно, че тя не беше вече добре. Вика, дослал съм брат Петре, искам да забременея от теб. И аз си казах, сестра ми се ядоса, изпади я от тая. Викам, чакай ви, тя нищо не е добре това обича. И вика, да идвам ли пак
тук, ако идваш с такива приказки, че Сатана е спасител и че искаш да забременеш от мене, по-добре не идвай. Това беха последните ни разговори. И след нейното самоубийство се самоуби още едно момиче от тая църква в младост 3. То се хвърли от 12-ти етаж. И дойде един цивилен мъж по звена на вратата и казва: идвам при вас да се посъветвам нещо. Едно момиче се самоуби, още едно се самоуби, на Желю дъщеря му се самоуби, в нейния клас са се самоубили 5 души. Има ли такива християни, проповедници, които учат хората да се самоубият? Викам, християни няма. Може да имат други проповедници, но християни, които да учат хората да се самоубиват, няма. А защо тия момичета се самоубиха? От класа на Нина самоубили 5 души, от които един младеж. Един младеж и другите са момичета. А Желю Желев каза, че това е политическо убийство. Аз не знам дали дъщеря му е ходила при там Пламен Цолов. Нали, аз не споменах Пламен Цолов, не казах нищо. Но викам, като че ли Бог е знаел, че ще се срещнем, викам, защото аз преди няколко дни, след тия самоубийства, които научих, си отидах на село и разговарях там с селените и се оказа, че в Долно Камарци са се самоубили повече от 20 души. Един шофьор се е самоубил, а това вече е по времето на Желю Желев. Един шофьор се е самоубил, защото е писал писмо до Желю Желев и никой не му е обърнал внимание. И той се е самоубил, защото не му обърнал внимание. Но това не е причината. Над 20 души в Долно Камарци са му убили. И тия хора, първия, за който научих, е партийният секретар. Той се е самоубил. Църквата не го е научила да се самоубие. Казва се Стоян Малинов. Жена му се е разболела от рак. Иван Паунин ми каза от селото, че той го е помолил: помогнете, тече църквата, дайте да претрасиме църквата. Той се усмихна и каза: дядо Иване, църквата ще я направиме обор. Тук ще затваряме конете. Той казал: абе, има и страх от Бога, бе, това е Божи дом, бе, как ще... Абе, тая църква е строена с разрешение на султана, тук от селото са ходили, 1840 година са ходили в Истанбул да искат разрешение и специален ферман е разрешено тази църква да се построи. Какви коне ще затварят? Добре, добре, айде, нема конете, ще я направим склад. Ще събираме житото тук в църквата. Жена му се разболява от рак и почина жената. Той имаше първата вила над гарата в Долно Камарци. Отива си във вилата и се гръмна. И сега казвам на този, вика, нали той се представи, аз съм от градско управление на МВР, идвам с... да поговориме сам. Имам, искам да ти кажа нещо. Като че ли Господ нарочно ме накара да се разрова за тия самоубийце? Доколкото знам, викам, руски писатели Есенин, Блок, Маяковски, Шолоков са се самоубили. Хемингуей се е самоубил. Джек Лондон се е самоубил. Това са писатели, които ги учат. Кой ги научи? Църквата ли ги накара да се самоубият? Нема такава църква. Но църквата може да послужи за съблазън. Може да послужи за съблазън. И моето мнение, ако ме слуша Пламен Цолов, защото той идвал дома у нас на нашите събрани, да се опомни, защото тия момичета Бог ще ги изправи в съдния ден и ще му каже: Пламене, ти каза на тия момичета, че Сатана е червей, че е гасеница, виж какво направи. Виж какво направи. Затова моля ви се,
моите уважения за брат Пламен. Бог да го благослови, Бог го употребява. Но Сатана не е Балка. Извинявай, Пламен. Не си моял по парата на Сатана, Бог не го е допуснал до тебе, тогава ще видиш дали е Балка. Нали? Нали той иска тия учители от Америка идват да се подиграваме с дявол. А тук какво пише Словото Божие? Арахангел Михаил, началник на небесното войство, не посмя да изговори хулна дума. Не посмя да изговори. Той, началника на небесното войство, Господ да ти запрети. И аз не смея да изговоря хулна дума. Но му казвам, Сатана, в името на Исус махни. Махни се в името на Исус. Моят дух, душа и тяло принадлежат на Исус и той чест. Но докато сме живи, ще ни преследва, ще ни съблазнява, ще използва магиосници, ще използва сатанисти. Нали, това, което Деян е видял на сън. Петолочка и вътре един козел в петолочката. И това ви казвам. Петолочка червена се появи в моя хол. В хола в стаята аз спех на леглото. Не спех, а лежех. От тая петолочка, оп, застана Сатана. Очистете домовете си от петолочките и не дейте да ги подценявате. А, мен не ме интересува. Интересува, не интересува и ще имаш проблеми. И друго нещо. Сега се молих за Мирослав с нощи и виждам една, аз се обадих с нощи на жена му. Виждам една еврейска звезда. Еврейска звезда като батрия гълне, шестолъчката, нали, знамето на евреите. Звездата на Давид. На Давид. Никаква Давид. Звездата на кой беше? На Иштар. Не на Иштар. Където евреите, където дразнаха Бога в пустинята, как се казваше това? Възможно е, възможно е, казвам ви, възможно е да има израелския народ, има една книга на Дечко Свилено. Звездата на Ремфан. На? Ремфан. Ремфан. Звездата на Ремфан. А пък оня ден четех там нещо за Сирия, за събитията в Сирия, че главният бог на Сирия е Мамон. Мамона е главният бог на Сирия. И Исус казва, не може да служите на Мамона и на Яхова. Не може, защото евреите са започнали. Разбира се, те си направиха и те един такъв бог, златният телет, когато Моисей беше горе в планината да получи 10-те Божи заповеди. Народът каза това, му стана нещо на това Моисей, давай направи ни един бог да, бог да ни води. Събраха златните такови, излеха един златен телец. Ето, Израил, твоя Бог, който те изведе от египетската земя. И знаете там, по-натам, как Моисей се върна с три този златен телец. Но златният телец си остана в сърцата на много евреи. Като Юда. И сега, слушах оня ден, професора, нали, може би ви казах, как разпалено говори в защита на израелския народ, ама така говори, все едно слушам Хитлер. Нали, извинявайте за... Само трябва да смениш думата израелския народ и да стоиш германския народ. И готово. Те са над всичко, те са интелигентно над всички, те са благословени, те са това е еврейския народ. И повтарям ви го. Исус каза, че Бог ги е отхвърлил. Бог отхвърли този народ и ще си избере друг народ. И сега първите, които са повярвали, че ги е избрал Бог, са испанците. След това французите, след това германците, след това руснаците. Че Бог е избрал французите, после па избрал руснаците. Германците ги е избрал, но пред на земята. А накрая руснаците, че те ще установят
братство, равенство и свобода на целия свят. И понеже го пише това, че Бог ще си избере друг народ, трябва да знаят християните кой е той друг народ. Другия народ е църквата Христова. Амин. Бог избра църквата Христова, в която има германци, испанци, французи, японци, китайци, руснаци, украинци. Това е Христовата църква. Той избра църквата. Тя, църквата, ще управлява 1000 години тая земя. 1000 години тая земя. Сестрата ми попита, ще има ли животни в това Христово царство. Разбира се, че ще има. Нали? Агнето ще пасе заедно с вълка. Лъва ще пасе вол с вола. И малките им ще си играят. Нема да има злоба, нема да има омраза, нема да има злобни християни, нема да има омразни християни, както Калин професора казва, моля ви се, не ме правете мразиш християни. Моля ви се, не ме правете, не ме карайте и не ме правете мразиш християни. Да мраза католици и да мраза протестанти. Какво е това? Искате от мен да стана мразиш християни. Не дейте да ставате мразищи патриоти. Да мразите украинци, да мразите турци, да мразите араби. Моля ми се, турците са човеци. Ето аз се молих за една туркина, болна от рак, Кипър, Бока и цели. Какво значи? Еми обича я. Обича тая туркина. Обича тая туркина. Обича ги. В един дом се събрахме около 30 души турци. Призовават и се молят на Исус. Това са мои братя. Тия турци са мои братя. Арабите. Майер, арабин в Египет. Говорих с Майер, викам, бе, вие що мразите евреите? Бе? Кой ги мрази евреите? Бе? Майер ме покани на цветница, беше цветница, покани ме на църква, носи една е толкова голем клон от палмова. Такава клонка, всеки вземал по един клон на цветница и скайро народа с такива клони. Това са мои братя, араби, християни. Араби, но християни. Евреи, но християни. Дали? Има Мони, жена му, дъщерите му, християни, евреи. Това е той е народ, който Бог е избрал. И не се пащайте на този русофилски, русопопски дух. Защото не друг, а комунистическия лидер Димитър Благоев, комунистическия учител Димитър Благоев е записал. Русофилството и русофобството са психични отклонения. И прав. Всички ли руснаци са лоши? И всички ли руснаци са идеални? Амин. Има престъпници, има убийци. С нощи гледах по телевизията. Руснаци в Сирия, един такъв руснак свидетелства и казва, убиваха хората с чукове, с чука удар по главата сирийца и го убива. И това са руснаци. Това се вика мои сънародници, мои братя руснаци. И това говори руснак. С чука по главата. Сирийци. Какво като са сирийци? Какво като са араби? Какво като са човеци? Човеци. И така ние ще продължиме следващия път, ако сме живи и здрави, ще разгледаме отиването на Исус в дома на Захей и ще разбереме как може богат човек да се спаси. Може да се спаси той и целият му дом. Разбира се, сега ние не ви казваме, никъде Исус не казва, всички християни трябва да бъдат сиромаси, трябва да бъдат простици или нещо такова.
Няма такова нещо. Иди и работи. Писанието казва, който не иска да работи, не трябва да иска да яде. При комунизма е по-различно. Който не работи, няма да яде. Ама има хора като Иванка, дето не могат да работят, те трябва да ядат. Това не е вярно. Значи комунистическото е вземено от Библията, не е префасонирано, но е написано не както трябва. Продължаваме да се молим за тия брата и сестри, които са в тежко състояние. Молим се, има тук още един някой, който обещал, че ще пости и ги няма. И няма списъка, ако след службата да ми се обади, да му дам този списък, да се молим и за тия хора, Господ да се смили на тях и да даде пълна победа. Амин. За всички тия измъчени души. Измъчени, вързани, обладани, вързани от най-различни демони и бесове. Така, ако имате нещо по прочетения, прочетената 18 глава от Лука, имате думата да питате или да прибавите, също важно е да прибавите, ако има нещо. Ако нещо сме пропуснали, защото по-лесно е Камила да мине през иглени уши, нежели богат да влезе в Царството Божие. И по-долу той казва, за човеците е невъзможно, но за Бога всичко е възможно. Значи за Бога и богатите могат да влезат в небесното царство. Нали? Добре. Нема никой нищо. А, казвай, брат Христо. Два стиха само. Това е разрешено, аз ще седна малко. Да, кажи. Два стиха да почита, поне спомена за християните и за сиромасите. Тук брата ми знаме, ви ти спомена сиромасите. Не ги спомена, слово да ги споменава. И да се молим за тези, защото те са най-унижените. Да, така, както каза, от първи стих до осми стих, Лука почва, Господ им разказа, за да знае, че ние трябва да се непрекъснато се молим. Но не каза как да се молим. Да се молим за унижените, за най-слабите и след това и за нас. И тук в Яков 2.5 пише, слушайте, любезни ми братия, не избрали Бог уния, които са сиромаси в светските неща, богати зяри и наследници на царството, което е обещал на тие, които го любят. Не е казал, че всички трябва да сме сиромаси, но тръгваме оттам. И след това, в 1 Коринтяни 1.26 пише, понеже, братя, вижте какви сте вие призваните, че между вас няма мнозина мъдри, според човеците, нито мнозина силни, нито мнозина благородни. Коментарите ти, братя. Така, защо да кажа? В долу Хамарци, аз питах мои братовчери, които са по-големи от мене, имаше ли много хора, които да крадат? Защото когато аз бех дете там, знам, че имаше 3-4 семейства, 3-4 семейства, и ако на некои нещо изчезне, отиват при кмета и с полицая, отиват в тия 3-4 семейства и там си го намират. Крадеха 3-4 семейства. Тия обаче хора не работеха и беха сиромаси. Но нощно време хората са ги забелезали, че те не спът, нещо, през дена спът, а нощно време тарашуват из селото. И са ги виждали. Като няма какво да вземе, вземе едно дърво. Хората си изтоваряха дървата вънка до портата. Не ги вкарваха вътре. Вънка им седи, вземе едно дърво и си занесе, нали, дома да си открадне нещо. А извинявайте, нали, другари, аз знам, че има честни комунисти, които си дадоха живота за тая партия и за тая идея. Но всичките тия и четиримата станаха членове на партията. Всички станаха членове на партия. И всички беха сиромаси. Това е моят коментар. Аз съм съгласен. Съгласен съм, че има какви сиромаси. Починал е баща му, майка му. Той е останал младеж. Останал е моят дядо, са го били на фронта.
моята баба останала с 7 деца. И тя е орала, тя е сеяла, тя е копаяла. Най-големата ми леля, Панчо я познаваше, леля Анка, нали? Тя ги е гледала по-малките и естествено, че тия хора са се задъхвали. На такива хора, естествено, че трябва да се притечеме на помощ. Но сега на тия, които ги пащат, че крадат всека нощ, какво да им даваме? Как брат Христо да им помогне? Не, брат Петре. Как да им помогне? Те са комунисти, не са християни. Тук пише за християни. Добре, брат. Аз четах стихва за християни. Да, за християните. За християните, избираме християните, които са сиромаси и ги питаме. Марето ги пита тук отвънка, защо не искаш да работиш. А на некои им се намира работа, ама те не искат да работят. Защо? Ами, защо? Ели, айде, за тия, които са по затворите. Е, сега, идва това момче, аз му повярвам. Данчо, не той е Данчо, де ти го знаеш. Идва дома, с едни скъсани обувки, аз му давах моите обувки, те беха му много големи, той ще ги продадеше да си вземе, викам, някакви по-малки. Баща му починал, майка му рускиня. Обаче той от баща си има дял, некъде в Дели Ормана там. Баща ме от Дели Ормана. Отива да си вземе дела. Неговата стринка вика, ела да идеме при нотариуса да ти препърла твоя дял. И го закарва в някакъв дом и му фърнят такъв бой, че се го потропши от бой. И дава молба против него, че той искал да я заплашва, да я убие, да я вземе имота. Айде Данчо в затвора. И Данчо прекара там в затвора, аз му вярвам, че всичко е така и му помагам. Вика, брат Петре, намерих си работа, вика. Отивам, вика, в Гърция да събирам яйца в една... Тицеферма. Моля ти се, дай ми 200 лева за пътни и там, докато се устроя. И взима 200 лева и е там на това. Пива си, бирка ли, какво си пие. И го гледам там на... Абе, чакаме, ти нали щеше, забираш и ца, какво стана? Ами не, още не съм заминал. И сега ми се обажда от затвора. Ама моля ти се, прати ми 100-200 лева. А, викам, всеки ден не е велигне. Сега, брат Христо, как да му помогнем на това? Той е сираче. Нали, майка му, не знам къде е изчезнала, той е сам. Баща му умрял. Майка му рускина, не знам къде е изчезнала. И той ходи немил, недраг. Мога да го покана дома, в ресторанта, да го нахрана, да го напоя, но пари не мога да му дам. Съгласен съм. Не мога да му дам. Той не е християнин. Еми, той е лъже христ. Той ходи по църквите. Точно. С Димчо на вратата на Бачо Киро, няколко момчета, дай ни пари, ще пътуваме за Русе. Викам, ада има да ми вземе билет. Ма не, ние утре ще, ама те дават и за утре, викам. Абе, момчета, я си кажете истина. Абе, гладни сме. Истина ли сте гладни? Айде с нас. Елате да отиваме в халите. Отидам в халите, викам, айде, взимай ти всичко тук, каквото. Колко беха? 3-4 деца, момчета. Те са сираци, станали са на 18 години, свърнали са ги от тия домове, нито ги приемат на работа, гладуват, наистина мизерно. И наистина видехме с очите си, напълниха си тавите и всичко ометеха, всичко изяла, гладни си тия. Обаче пари не мога да им дам на тия. Тук трябва другарите от Народното събрание да решат този проблем с сираците. Да го решат, да създадат такива фирми, където да приемат такива хора на работа. Те не са добри работници, те са натоварени. Защото много от тях са родени извън брача и деца. И това не се приема от пастирите, днешните пастири. Но това са фактите, те са натоварени тези деца. Те имат наследствена обремененост от майките си, от бащите си.
И те са натоварени. Едно такова момче, претендека, се еднах до него, почнах да говоря с него, викам, съм сирак, нямам къде, не ми дават работа. И викам, и какво мислиш в себе си, и какви мисли ти минават? Викат, минават ми такива мисли, да намеря една картечница и да почна тук да тръпа пред тен, декато да избият всички народ. Вижте какви мисли ми минават в главата. Добре, викам, че картечниците не се продаваха на пазара Кирков. Ще си купи една картечница. Той е озлобен срещу хора. Тие хора са озлобени. Какво да направим? Властите, брат Христо, властите, тия там, големите с големите портофели, дето се разправя, той имал толкова милиона, он имал толкова милиарда, той е толкова. За какво ви са тия милиарди ви? Какво ще ги правите? Но оне свет ще бъдат срещу вас. Тия милиарди ще бъдат обвинени срещу вас. Как ги спечелихте? С честен труд милиарди. Как се печели с честен труд? Но ще се молиме, нали, казахте в гръцката Библия, каза за високо поставените личности, за всички хора, които са на високо поставените места, се молят. За всички. За всички в нашата си страна. Сега ние не можем да се молим в Америка за, нали, да проповядваме тук, че Трън ще стане. Енчо Тодоров да се покае за тия твърдения там и тия пророчества, Тръмп ще стане президент, той ще спечели изборите. И после, ами като не ги спечели, ама те фалшифицираха изборите. Ама не може, фалшифицира, ами Бог не знае ли, че ще фалшифицират изборите? Бог не знае ли? И затова, нека ми питаха, какво да правят с тия? Ми късай ги и ги говори, това е лъжа. Че Тръмп ще стане, може да стане след 20 години отново може да стане, ама на тези избори не стана. Какво значи лъжа? На 25-ти е писал сега някакъв пророк. Не, 25-та година се възцарява личността Антихрист. Направо го горете, това е братска любов и го хвърлете в огън. Това са лъжи. Какво казва Исус? Никой не знае. Никой не. До 25-та година на Антихрист и след 3 години и половина Исус пристига, за 30-та година Исус е тук. Не може, не може, ние сме свидетели с Васко си отиде, ние му говориме, бе, не може да говориш, бе, Васко, бе. Абе Исус казва, че не може. Обаче, Бог да го прости, пастира на тази на зъбчето, не той е пастир, предния, брат Петре, аз съм сигурен, че след 2-3 години Исус ще дойде. Тодоренче, Бог да го прости. Брат Тодоре, аз съм сигурен след 2 години да се видим и тук да ти кажа, че Исус не е дошъл. Защото има неща, които трябва да се изпълнят. Ама ти откъде знаеш? Ама вика, ама типа откъде знаеш? Ми тук има едно откровение, вика на един брат, Бог му казал, че след 2 години Исус идва. Ама не може това брат да знае, бе. Исус не знае, той брат знае. Ма чакай, вика сега. Исус не е знал, когато е бил на земята. Това ви говоря, това не е разговора с Тодоренче. Но като е отишъл на небето, Господ му е казал, вика, кога ще дойде, и той може да го каже на това нашия брат. Ама не му е казал, бе, брат Тодорове, това е лъжа, бе. Ама не го казвай от Амбона, това е лъжа. Нема да дойде след 2 години. От тогава минаха 20 години. Затова внимавайте с тия откровения. На тая дата ще стане един какво си, сега 10 души ми се обадиха, били са на Тадеос на проповедта и той е сънувал сън, че на 9 юни започва войната с България. И сега ще видим на 9 юни, ако не стане война в България, моля ви всички вие, които ми се обадихте и ме питахте, да отидете и да му кажете. Аз знам какво ще ви отговори. Ма братя, нали ние се молихме и Господ отложи датата. Това ще бъде отговорът.
Това ще бъде отговор. Когато чувате дати, това ще стане на тая дата, но оная дата не го вярвайте. Исус ще дойде на тая дата. Откъде знаеш? Ами каза ми духа. Ма кой дух ти каза? Не може да каже. Исус е казал. Отсекал и е казал. Никой не знае. Нито ангели, нито човеци, нито пророци, нито Син Божий. Никой не знае. Отец знае кога Исус ще дойде. Край. Да. Не жаш го чух, не? Ама той го каза не като категорично твърдение, а само сподели, че се чувства разтревожен от сънят и разказа съня си. Да. Каза, че ще става. Така каза, може и да не става. Ама още няколко пастири, той е казал, че още няколко пастири са сънували. Значи и други пък от други места. А, от други места. Три месеца. Само, че не е за нея дата. Абе, ако не може Сатана да се промъкне по един начин, ще търся по друг. Откъдето мине? Не може да създаваме в хората паника. Сега, утре ще стане война. Моля ви се. Каквото стане, стане. Сега Господ ще промисли. Ние ще се молим, а пък каквото стане, това ще стане. Добре. А може ли да послава, да благодаря на Бога? Кажи, кажи. Искам да благодаря на Бога за голямата милост, която ми показа онзи ден, четвърта срещу петък. Аз имам едно заболяване, на което малко обръща внимание. Когато се не разполагаме, така ми е лошо, намирам си начин и се успокоявам. И сега си казвам, ще отида при докторката, ще отида, обаче не отивам. Подавам повече на кръвното налягане. Така, ама не така. В четвърта срещу петък, точно около полунощ, почва толкова силна болка, че все не е невъзможно. И започнах на тревото да се моля много усердно. Просто като че ли го чувства човек, така при мен се чуе. И на седа ръчки се молих. И така на усетно, не знае колко време е минало, но почва да ме подпуска. Така че съм от умората и злото съм прозадремала. И съм приспала малко. Но сутринта, като станах, казвам ми, съвършенно така, да изпитвам Господи и аз да защитам само на себе си, като си знам човешките възможности. Отидах при моите лекарите и тя каза това да направим изследване и ще се разбере. Благодаря на Бога, че ми даде сили дори на следващия ден, където както съм била най-добре и уморена. И сама отидах и се посъветвах. И това за мен е много голяма милост, която Бог ми каза. Амин. Амин. Добре, някой друг. Къде, брат? Исках само, като че не довършихме за помощта, как да помагаме на тези, които предаряват нужди. И да. Идва този стих в Филипяни, сега не имам време да го търса, каза така. А любовта ви да бъде все повече и повече изобилно и всячески просветена. Изпитвайте нещата. И продължавам. Как да ги изпитваме? В 1 Йоан, 4 глава, ако се лъжа, първите след казва. Всеки дух, който изповядва, че Исус Христос дойде в плътта земя, е от Бога. И никой дух, който не изповядва, че не е дошъл в плътта в тази земя, не е от Бога. Това, тия стихове, понеже аз нямам дарба, претенции за дарба, че разпознавам духовете, както на теб ти е дадено. И аз си спомням за този стих и ако чувам некой да ми мислите да ми се говори, ти, който ми говориш това нещо, в името на живия Бог, питам, Исус Христос, догали в път на тази земя. По същия начин може да изпитаме и този дух, дето е говорил тия трима, четирима пасти за войната, за да не се разправят слухове. От Бога е нема, защото има предупреждение. Много, ама не един-два, много лъжи пророци се ват и лъжи учители. Ами ви сега, това го кажи на пастирите, защото те вярват, че Исус е Син Божий, че е дошъл от плод. Аз не вярвам, че Тадеос не вярва, че Исус е дошъл в плод. Не, духът, който му говори. Той е сънувал сън. Как да го пита нас, а не? Той е сънувал, той си казва, човекът си е сънувал един сън. И си казва съня, край. По-натам вие разсъждавате. И той съня може да не е от Бога, така че... Еми може да е от Бога, може да не е от Бога. Нали? Ние ще разсъждаваме и не сме... Не трябва да се плашим. Ще има, казва Исус. Какво казва Исус? Слухове за...
войни. Ще има слухове за войни. И ще има и войни. Има ли войни? Еми има. Има и войни. Но какво да правим ние? Да трепереме ли? Да бегаме ли? Не се плашете. Това казвам. Не се плашете. Ще чуете слухове за войни, но вие не се плашете. Това е начало на болки. Но ще си дойдат болките. Ще дойде, ще стане толкова страшно и то става. Вижте тия психично болни, обладани хора. Ние не си даваме сметка какво става в тия в техните домове. Какво става в дома на Розалия, в дома на другите. Какво става в тия домове? Това са бесове, които атакуват хората. Атакуват и в мислите. Карат ги да ето, той кара го да се самоубие сина. Този кой беше там? Любимо. Дерган. Кой? И Димо също иска да се самоубие. Също, иска да се самоубие. Димо иска да се самоубие. Това са бесове. И става все по-страшно и по-страшно. Ние може да се молим за тях. Може да се молим. Но какво може да направим, ако те не вярват? Нищо не може да направим. Човек има свободна воля. Ако иска, ще повярвам. Ако не иска, не може да го накараш на сила. Ето аз ви казвам, мен ме е боляло за мой първи братовчеди. Тя знае, Теменушка. Лежи в инсулт. Първи братовчет. Майка ми и баща му са брат и сестра. И ние сме първи братовчеди. Питай го да отида ли при него да се помолим. И тя го пита. Никой да не идва, на който и ще да не ме интересува. Кво да направим? И аз се моля. Моля ти се, Господи, за Цецо, за Цветан. Моля ти се, Господи, отвори сърцето му. Цветан си отиде. Другия живее до нас. Цветан се казва. И той. Абе, спри да пиеш, бе. Той ми е по-голем от мене. Бате, ще си изгориш, джигера казва народа, черния дроб си изгориш. Всека вечер дърводелец работеше, пращат едно момче, един литър гроздова, сядат майсторите и докато не я изпият, не напускат работилницата и си вечер се прибират пино. Абе, ще си изгориш дробовете и да умирам ще пият. Абе, моля ти се, бе, дай да се молиме, да спреш да... Не, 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 не ме занимай. Получи инсулт, спре да пие. Викам, нали казваше, че и да умираш, па ще пиеш. Спре ли да пиеш? Спре. Можеш ли да не пиеш? Мога. А защо спре? Защото, вика, сина ми е на 6 години и аз излизам с него на разходка и ме е страх да не падна на улицата и той да се изплаши, аз да умра пред него. И точно така стана. Отиват на игрището, на герената и както върват пред градината по края на един алей, братовчет ми пада и умира и детето го вижда как умира. Изпълни. Не иска да ти чуе. Е какво да направя? Той ми е първи братовчет. Какво да направя? Не иска. Не иска да слуша. И роднините, но други, слава на Бога, Лидия, повярва, Нина, Инчето, повярва, нали, те може би ме слуша, Инчето, отиде си с вяра, Лида, отиде си с вяра. А Инчето, аз съм се разправил с буйна ми, а тя била дете на 5-6 години, и сега тия пастири, дето говорят, нищо не разбират. Направо лъжат от амвоните, децата не разбират. Тя казва, аз съм си играла там и слушам какво се разправяхте с баба. А на нея баба, на мен ми е буйна. И ние се препираме за вярата. И тя всичко е копирала. Това дете е копирало всичко, каквото аз съм говорил за Бога. Нали баба и не вярва, ама детето е повярвало. Това детенце е повярвало. И сега тя е вярваща. И децата си възпитава да вярват. Нали? Така че говорете, не се притеснявайте. Въпреки всичко говорете на роднини, на близки.
Молете ги, повярвай, повярвай, защото това е най-страшният грях, запомнете го. Най-страшният грях е да отхвърлиш Божията покана. Не това, че ще пиеш, ще пушиш, ще блудсваш. Това грях е, да. Но най-грях е, най-големият грях е да отхвърлиш Божията покана. Да кажеш, не ме интересува. Нали, има един случай в историята на един младеж, нали, мисля, че ви го казах, който е много порядъчен човек, но при едно сбиване американците си носят пистолети в джобовете, вади пистолета и застрелва един човек. И го осъждат на смърт. И целият град, понеже го знаят, че е порядъчно момче, правят петиция при губернатора да го осъдат на доживотен затвор или да го помилват. И той се съгласява. Губернатора, но се облича като свещеник. И отива и му носи решението на съда да бъде помилван. Но когато отива там при него, той казва: никой не искам да приемам, да се маха. Умръзна ми от такива свещеници тук да ми дават такъв. Не го искам. Абе, момче, пусни този човек, не иска да ти каже нещо, носи ти нещо. Нищо не искам, да се маха. И той вика: добре, тръгва си. Идва пазача и му казва: какво стана? Еми, изгони го. Знаеш ли кого изгони? Губернатора на щата. Носеше ти заповед за помилване. Върнете го! Върнете го! Обаче губернатора каза: не ме занимавайте повече с това. Неблагодарник. И когато го преди да го екзекутират, му дават последната дума и той казва: аз не умирам за това, че извърших убийство. Аз не умирам за това, че съм голем грешник. Аз умрах за това, че не приех помилването. Човеци, това е най-големия грех. Да отхвърлиш помилване. Исус е дал, Бог е дал собствения си син да умре вместо нас. Вместо мен. И аз да кажа, не ме интересува. Това е най-големия грах. Теменушки, кажи на Петя, това е най-големия грах. Най-големия грах да отвърлиш. Да отвърлиш Спасителя. Да отвърлиш помилването. И това говорете на хората, които са болни. Защото ние видехме с Димчо един атеист. Вярваш ли Бога? Не вярвам. Искаш ли да вярвам? И искам. Ето един мирен договор, че ти това мирен договор, изповядай се. Вземи Евангелието, ако вярваш това, което пише в Евангелието, си вярваш. Защото, нали, няма да говоря, идва някакъв свещеник. Ако вярваш в папата, ако вярваш в патриарха, ако вярваш в еди коси, ако вярваш на това, което пише в Евангелието, си вярваш. И жена му ми се обажда: брат Петре, мъжа ми почина. Ау, съжалявам. Но да я чувствам, че е бодър. Но знаеш какво стана? Какво? Ами той повярва ми. А как повярва? А повярва бе. Чети ми, вика, от Евангелието. Чети. Чети ми от мирния дълго. И това съм прав. И това съм прав. И по едно време, вика, започна да пее някаква песен на някакъв език и почна да вика: алилуя, алилуя! И така издъхна ми. Той човек е спасен. Цял живот не е вярвал, накрая искам да повярвам. Искам да повярвам. Затова използвайте случая, когато говорите с ваши роднини, близки, по празници, по гости, вярващи Боже. А, какво да вярвам? Това са бабини деветинини. Човече, не са бабини деветинини. Никой не е умрял, не се е върнал. Аз съм се върнал. Аз съм се върнал и съм им казвал на генералите. Бех се забрали 5-6 души генерали там на погребението на Светлана. Викам: аз съм се върнал. Как така се върна? Е така.
Ходих, видех и се върнах, за да ви кажа на вас. Един от генералите казва, никога не съм бил против християните. Никога. Аз съм атеист. Аз съм, вика, биш партизанин. Аз съм комунист, атеист. Но никога не съм презирал вярата на християните. Знаеш ли защо? Защото си бъдеш християнин. Как така? Ами те така. Исус каза, който не е против вас, той е за вас. Щом не си срещу нас, в тебе е Христовия дух. Ако ти си антихрист, ти няма да можеш да ни понасяш. Мен няма да може да ме търпиш. Както не ме търпат много хора. Нали? Добре. Ще се молиме. Нали? Записани сме ги и Миро, и всички останали. И Таня, моля ви се да се молиме за нея. Ето, има хора, които посетихме я Таня. Парализирана е цялата лява страна, като на Йоси. Нощно време не може да спи. Лявата ръка я боли. И се обади на другия ден, след като ходихме и се помолихме. Брат Петре, тази нощ съм спала цяла нощ. Вече лявата ръка не ме боли. И спа спокойно. И съм в такова състояние, наистина, ето тя е наша сестра, вярваща, идваше в моя дом, идваше в Божия църква, ходеше, парализирана е, нали, сама майка и баща е починали, брат и живее на друго место, и нейната снаха и нейния племенник идват от време на време да ги напазаруват. Да се молим и за такива хора. И така, продължаваме да се молим. Има още един човек от тия 7 души, който каза, че ще се моли и ще пости, ако не си е вземал тия имена, да ми се обади, за да си ги вземе. И да се молим по тия имена. Ние се молихме вече за тях. Молихме се и за тия, които ги предлагате. Сега ще се молиме за нас. Да се изправиме и да се молим. Господи, ти ни виждаш всички. Стоим пред теб. Такива, каквито сме. Ти си ни приел. Но искаш от нас да се променим. Ти искаш от нас да загърбим всеки грех. Да загърбим съблазните, а и да внимаваме да не съблазняваме хората, защото е страшно. Страшно е да съблазним на тия твоите малките, които вярват в тебе. Господи, ето чух със ушите си това, което Пламен Петров проповядва и аз те моля да му се откриеш. Амин. Да му дадеш видение. Да му дадеш видение, да му припомниш за това, че той има достъп до Бога. И той обикаля и видя Йоб и се опита да съсипе Йоб и му съсипа къщата, унищожи, уби децата му, унищожи стадата му, разора го напълно. Господи, моля ти се, аз вярвам, че нито аз, нито Пламен Петров е по-голям светец от Йоб. Ти няма да го пратиш да не изпита до такава степен, но те моля, Господи, да не съблазни некои от тия слушатели и те да започнат да хулят и да пострадат като Нина, като това момиче в младост. 2 или 3 беше. Като тия 4-5 деца, като дъщерята на Желю Желев и други, които беха поразени и унищожени от лукавия. Ние те молиме, Господи, да му говориш директно,
да му се откриеш на сън, в нощно видение и да му покажеш, че той е херовим да държи целия свят и че една бълха не може да управлява и да държи целия свят под свой контрол. А ти се моли, Исусе, не се моля за света, а за тия, които си ми дал. Да ги опазиш от света, да ги опазиш от Сатана, да ги опазиш от духа на Антихриста, да ги опазиш от всякакво сатанинско влияние. Ние те молиме, Господи, ти си везде с Бог, ти виждаш и знаеш всичко, Господи. И ти знаеш, че срещу мен, срещу Димчо, срещу други брати и сестри са насочени стрелите на магьосници. И ние те молиме техните дела да бъдат съсипани. Амин. Господи, съсипи делата на магьосниците, които кълнат. Амин. Сестра Розалия, Кристина, другата Кристина и Емилия, Емилия и Лора и други. И всички сатанисти, които кълнат християните, да усетят твой гняв. Изпрати ангелите си да им се яват страшни. Амин. Ето ти ми показа това видение, вярвам, че това е архангел Михаил, където се разпръснаха нечестивците, магьосниците. Амин. И те ще се разпръснат само като се появи. Амин. Твоят архангел. Защити църквата си в България. Амин. Всички християни, които изповядат вяра, че Исус Христос е дошъл в плът. Амин. Защити ги, опази ги, Господи. Амин. Молиме те също за тая война, за която хората се оплашили. Ти си мощен да отклониш войната. Амин. Ти си мощен да запазиш България. Амин. Господи, аз вярвам на това откровение, което ти даде на баща ми 84-та година. Небето полага старание за спасяването на Русия. Има заповед и за България. Алилуя. Но българите малко да почакат. Вярвам и изповядвам, че ти ще запазиш България. Има заповед за България от небето да бъде запазен. Алилуя! Благодаря ти, Господи! Ти ще опази страната ни от война. Амин. Слава да бъде на името ти. Амин. Благодариме ти, Господи! Молиме те също тия наши управници да ги вразумиш. Амин. Борят се кой да докопа кокава. Големите пари и големите заплати и големата слава. Издигни скромни хора, мъже и жени, които обичат България. Амин. Тия, дето се перчат, ги махни, Господи, оттам. Амин. Тия горделивци ги отстрани, Господи. И издигни смирени хора, които обичат България и са готови да жертват нещо за България, а не да жертват България за себе си. Дали са русофили, дали са американофили, моля те ти да ги претегнеш на твоите везни. Амин. Слава да бъде на името ти, опази България от катастрофални земетресения, наводнения, бури, урагани, торнади. Господи, опази България от вътрешни междуусобици. Амин. Моля те сега, мини Духе Святи от човек на човек. Мини с твоята сила на изцеление. Амин. Аз ти благодаря, Господи Исусе Христе. Аз вярвам на това, което стана с моите крака. Аз вярвам, че Свети Мина дойде при теб и те помоли да изцериш моите крака и краката ми са изцерени. Слава да бъде на името ти. Отоците изчезнаха като дим. Алилуя, благодаря ти. Аз знам, че ти си изцерителя, но ти употребяваш твои слуги и вярвам, че Свети Мина не е мъртъв. Той е жив. Слава да бъде на името ти. Слава Богу.
Молиме те за всички други, които имат отоци по краката. Моля те за Фикия, която е с отоци по краката. Докосни се до нея и цария. Моля те за съвършено и цария краката на брат Пантелей. Да може да ходи и да тича. Моля те, Господи, за всички мои брати и сестри, които имат проблеми с очите и цари очите. Молиме те за тия две дечица, момиченца, които имат 4 и 7 диоптра късогледство, нормализира зрението им. Молиме те за трите момичета незрящи, двете момичета и Кирчо. И цари очите им, отвори очите им да виждат, Господи, помилвай ги. Милост за Радослав. Предстои му операция на 10 май. Господи, бъди там на операционната маса. Душе святи, ти си животворящ дух. Опази душата му и цари тялото му. Операцията да бъде сполучлива и той да се завърне от дома жив и здрав. Господи, отново и отново те молиме за брат Мирослав. Изпълни го със силата на Святия Дух. Животворящи души го животвори и цари тялото му. Молиме те да бъде очистен и освободен от всяка болна клетка. Регенерирай всички органи и системи в тялото на Мирослав. И изправи го на краката му, Господи, и прослави се в живота му. Молиме те, Господи, за Гергин. И цари краката му, Господи, помилвай Гергин. Молиме те, Господи, за Людмил, който посяга на живота си. Господи, спаси го! Молиме те за Димо, който иска да самоубие. Защити го от това дух на самоубийство, напусти тялото. Милост за Кристина. Развържи Владимир. Развържи Емилия и Кристина. Развържи Неделин. Развържи Атанас от Ямбол. Милост, Господи, за Анелия. Освободи от дух на страх. Милост за Любомила, напълно я възстанови и цари. Милост за Александра, милост за Иван, милост за Иванка, милост за Величка от Бургас, милост за Герган, развържи го, Господи, от притесненията. Милост за Зарко, за Димитър, на Димчо баща му, за Петя, на Теменушка, Костя, на София брати. Подари им и царение. Слава да бъде на името ти, Господи помилуй, Господи помилуй Твоите люди. И цари ги и помилвай ги, Господи. Ето има още една бележка. Радка от Варна. Тежко болна от рак. Господи, помогни. Откри се на сън в нощно видение, че трябва да приеме мирния договор, да се помири с брат си, с роднините си, такива са Твоите условия и да сключи мир с Небесното Царство. Дай, Господи, възможност и сила да сключи този мирен договор и да наследи спасени и царени. Благодарим Ти за всичката Твоя милост към нас, грешните човеци. Благодариме Ти за силата, благодариме Ти за Словото, благодариме Ти за Твоя салон. Благослови пастирите на Конгрешанската църква, че благоволиха да ни отворят Твоя молитвен дом, да се събираме в Твоето име и ние вярваме, че този дом е освятен, защото всичко в Божия дом се освещава от този, който го обитава. И ние вярваме, че ти обитаваш тук, души святи, и отново те молим, мини от глава на глава, от сърце на сърце, освети ни и цари ни, спаси ни, Господи Исусе Христе, Сине Божий, изпълни ни с Твоята сила и с Твоята благодат. Слава да бъде на името ти и помогни ни да занесеме
тая Твоя благодат по домовете си и тя да премине върху роднините ни, върху близките ни, да бъдат спасени всичките ни роднини и приятели. Господи, благослови България, слава да бъде на името Ти. И сега всички заедно желаеме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е само, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и е разпът за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме иославяме на равното Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдеще век. Амин. Всемогъщи Боже, издигам тези дрехи да бъдат осветени от Твоя Дух. Нека силата и огъня на Божия Дух да мине през тези дрехи. Амин. И те да бъдат осветени. Амин. Освети тези дрехи, Господи. Амин. Нека Твоя Дух да премине през телата на хората, които ще приемат тези дрехи. Амин. Освети телата им, Господи. Амин. Освети душите им, Господи. Амин. И когато тези дрехи бъдат поставени върху телата им, като се съединяваме с Божия Дух и с тялото на Господ Исус Христос, заповядваме в името на Отца, Сина и Светия Дух всички болестни, зли и нечисти духове. Напуснете телата им. Амин. Напуснете душите им. Амин. Напуснете духовете им. Амин. Напуснете домовете им. Амин. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Амин. Магьоснически духове, разпръснете се от тях. Амин. В името на Исус. Амин. Амин. Когато започна да се моля за войната и Господ да опази България от война, дойде благодат. Амин. Когато почна да се моля за управницата на България, една котка ми има. Котката ми. Те се минават. И ми котките. Това си е котешки котка. Значи за управниците, когато пожа да излезеш такива, Господи такива, и ме ми даде, кое, аз поне така, плюс страх Божий да имат. Като имат страх Господен, другото ще се прибави към него. Така мисля аз. Не. Имат страх от Господа. Страх от Бога, като имате, не бъдете създават нечестиви закони.
Жабан Пантелей. Лекарите да ги уважава, но на Бога да уповава. Това за всички се отнася. Да. Лекарите да уважаваме, а на Бога да уповаваме. Това ме е страх, ме изповедам. Хвърна сметка. Когато спомена едно време, ти е вече такова предаване, Господи благослови България. А, да, съм те зал. И сега го каза, Господи благослови България. И сега ще кажа, какво чувам. България ще бъде благословена, когато има управници благословени от Бога. Такива управници църквата трябва да иска, чрез ходатайствени молитви на основание свещените писания. Точка. За основание свещените писания имам един куп стихове, но когато ти кажеш, тогава ще кише. Хайде, Панчо. За Пламен Петров. Значи няколко мъже с дебели тояги бият един мъж, така са застанали в кръг. Мъже в средата и го бият жестоко. А отдано да не е Пламен. Еми, аз не го познавам, да не знам кой е, но... Пиши, в това ще видиш, има и хубави проповеди, обаче това е лошо по това. За бъдат съсипани делата на магиосниците, виждам дълга бесилка с много бесила. Много бесила за магиосници. Те не си дават сметка. Ето Цецка ще ви каже. Едно момче е казало в църквата, аз искам да стана магиосник. И какво да правим с такива? Сега искам да ти... Чакай, Панчо. За тия... Имам два съня. За такива, като това, което Панчо вижда. Първият сън е за един мой колега, Георги Петков. Този Георги Петков, заедно с още един мой колега, като бехме в Мездра командировка, ми направиха и инсценираха ми една трудова катастрофа, за да може да падна от стълбата отгоре и да се потроша и да загина. Но аз се върнах, поправих стълбата, казах им какво са направили и след това двамата пострадаха. Единият падна от първото стъпало на една дървена стълба, удари се тук тазобедрения кост и остана такуца и го питам, Георги, те и двамата се казват Георгиевци, знаеш ли защо падна от стълбата? Знам! Другия си изкълчи крака на бордюра, стъпи на криво и отиде да му оправят крака в Люлин, имала такава клиника с иглообождане. И аз му казах, не отивай там, ще те повредат. А, те са голема работа. Иглообождането е модерна наука. Парализира се и почина. И като почина го сънувах, че го бият с тояги, 5-6 души, ама го бият и той пищи и аз им, стойте, бе! Те спреха ви. Абе, това е мой колега, бе, какво правите, бе? Нема да спреме, ти не знаеш колко зло е сторил той на много хора. Колко зло е сторил, ние не знаем, аз не знам. Ама не вярвам, Пламен Петров да е сторил толкова много голямо зло да го бият с тояги. Но другото, и чакай малко. Другия случай е с Архимандрит Методи. Седиме там на пейката пред нашия блок и си говориме с дядо Методи и той вика, брат Петре, абе много ме боли кости, стави, страшни болки, нощно време не мога да спа. Моли се за мене. И аз се моля, Господи, защо си допуснал твоя служител? Аз го знам, той тогава служеше в Свети Илия там. И на Възкресение Христово прав стоя до 3 часа. И викам, откъде взема сили, бе? Ти си на 90 години. Абе, Господ дава сили. Обаче, болки. И го сънувам, че при хотел Хемос една локва, той е затънал до колена в калта и 6 дяволи го бият, ама с не стояги, а с камшици. Бой! И той казва, о, о! И аз в съня казвам, ама Господи,
Ама дядо Методий, защо си допуснал да го бият? И чувам от небето глас. Защото дядо ти Методий вземал греховете на 6 души върху себе си. Ма как ще взима греховете, нали ти си ги вземал? Така е, ама Методий не мисли така. И аз на другия ден му казвам. Дядо Методий, това и това сънувах. Вярно е, вика брат Петър. Много добри хора, ама не вярват ти. Ама не вярват, ама много добри, бе. Интелигентни, образовани, добри. И аз казвам, Господи, взимам греховете на този човек върху себе си, моля те да го изцелиш. Ма как ще взимаш греховете върху себе си? А ти, като взимаш греховете върху себе си, ти трябва да бъдеш бит за неговите грехове. Еми, направил съм. На 6 души съм вземал греховете върху себе си. Архимандрит Методий. И по-късно намерих в Църковен вестник, че дядо Методий пише една статия, че вече няма ад, че заварките на ключалките на ада са разбити, ада е разрушен, дяволите са изпъдени от ада и вече няма ад. В Църковен вестник. И, а той вече беше починал. Много дълго след това. И сънувах сън, аз се моля, нали? Господи, аз знам, че той е свят човек. Нали, знаете, казах ви за Партений, епископ Партений също го е считал за свят човек, макар че го имаха малко като се прави на, как се казва тия? Юродив. Юродив. Ама се правеше на такива. А иначе превеле Псалтира на свети Ефрем Сирин. Има книги негови, той е написал биографията на свети Йоан Кръщански и много, много други книги е написал. И беше свят човек. И най-важното е, че обичаше евангелисти, обичаше католици, обичаше и протестанти. И ето тука, имахме събрание, където поканихме, нали, католици, православни, от всички деноминации, поканихме хора, и на това събрание той се изказа. И между другото каза, ние, аз съм му запомнил думите, ние православните почитаме светиите. Вие протестантите може да не ги почитате, това си е ваша работа. Обаче ние православните почитаме светиите, защото те заслужават да бъдат почитани. Но Бог иска от нас още нещо. Не само да ги почитаме, но да приличаме на светиите. Ето тук го каза дядо Методий от това събрание. Но да приличаме на светиите. Това иска Господ. Не само да се хвалиме с светиите. И сънувах сън, че седа там на пейката, той вече е починал, и изведнъж се отваря един отвор там от земята и от земята излиза дядо Методий. И разбирам, че Господ го е завел в ада да му покаже и да кажа, дядо Методий, ти пропада, че няма ад, ето виж какво става тук се. И го е извадил. И го е извадил там. Така че мисълта ми е тая, че за да бъде бит, некои трябва да има причина. Сега аз не вярвам, нали Пламен Петров, такъв голем грешник да е, па и толкова да е неразумен да вземе на 6 души греховете. Кажи. Ами, по повод Пламен Петров, той не е грешник, нали, което казвате, но чрез това, което проповядва за дявола, че е гасеница, понеже много хора следят неговите проповеди, стотина души да се хванат на това и да почнат да наричат дявола нищожество, той ще носи отговорност за тях и оттам може би. Внимавайте да не съвлазите тия малки. Да, така е. Казвай на там. Управниците. За управниците. Върви една погребална процесия и чувам да погребат омразата помежду си. Амин. За Пантелей. Не знам дали много се мразат Панчо, защото имахме един брат, как се казваш, стана полицай? Валю. Валю. Валю беше голем седесар.
ходи по цели нощи, там седи пред на митинг. Университета, пред Народното събрание, ходи, гърми, трещи и голем се десар. Идваше на нашите събрания. Обаче един ден работеха ресторанта, който е точно зад гърба на коня там. Отзад, нали има някакъв ресторант? Да. И са гледали телевизията. И един от БСП, един от СДС, да си ги спомням, но не мога да ви кажа имената, се скараха и се сбиха на катедрата. Нали, един излиза, дърпа другия и се сбиха. И умруци си раздават хората. И ние ги гледаме, вика там, вика, ева на дно, нашия човек, нанесе му един удар на това, нали, комунист. И след малко, вика, след половин час, двамата едват, вика, и седат на една маса, почнаха да ядат и почнаха да се смеят двамата. Ама се смеят двамата, и аз ги гледам, викаме, тия същите ли? Същите си. И разбрах. И от този случай, вика, казах, до тук с политиката. Тия хитрици, тия артисти се правят пред Народното събрание да гледат народа и да вика, ние защищаваме интересите на българския народ. Да. Така че, Панчо, дали се мразят, не знам, или си пият кафето заедно. Вика. Ами самия факт, че пет избора има, не знам. Не знам, просто. Добре, Бог да ги помилва. Всичките до един да ги помилва. Но в крайна сметка, ако така продължават нещата, стига се до президентска република или до военен преврат. Не може да стои така бъркотия в държавата. И дай си Боже, па да стане нещо международни такива, но няма да стане. Искам това да ви кажа. Баща ми сънува сън. 84-та година. Небето полага старание за спасяването на Русия. Има заповед и за България. България трябва да почака. Трябва да почака. Това ще се изпълни. Но много хора, заедно и с политиците, искат България да се откъсне от Европейския съюз и от НАТО. Това име на тоя Костадинов, моя мечтата. И много българи християни са тръгнали по неговия къл. Аз искам да ви кажа, имах откровение преди това, че ако България напусне НАТО и Европейския съюз, България ще бъде направена на 4 парчета. Запомнете това. Даде ми си сън, че съм на Бачо Киро, картата на България, реже се горе Дели Армана, режат се долу Родопите, реже се тук Брезник и това, и България стара на 4 парчета. Ако България напусне НАТО както иска той Костадин Костадинов, България ще бъде направена на парчета. Веднага турците ще си поискат 100 000 турци има в България. Те ще кажат, искаме да си минем и към Турската република. Македонците искат, знаете ли кой искат македонци? Банско. Банско било македонско. Пиринска Македония искат. А? Пиринска Македония. Да. Всичко... Целият Пирин го искат. Македонците искат Пирин, бил македонци. И те били македонци. И затова не дейте да се водите по къла на този човек и на тия хора. България се спасява благодарение на това, че е в Европейския съюз и в НАТО. Иначе щеше да стане на парчета. Щеше да стане като Сърбия. Същото както стана със Сърбия. Аз ви го казвам. Нали? Записал съм си го някъде. Картата, ето това се реже от България, тук се реже до Пирин, тук се реже от Видин и така нататък. Сърбите искат до Искъра. До Искъра било сърбско. До Искъра било сърбско. Нали? Границата да бъде... Румъния, до Буча. Затова не се бъркайте вие християните, оставете Бог да ръководи. Но ако гласувате за тоя Костадин Костадинов, да знаете, че ставате съучастници. И не дай си Боже той да вземе лата и да ни откъсне от Европейския съюз и от НАТО. Не знам кой ще ни спасява. Русия.
Да. Обаче аз за Русия имам отговор, имам сън. Ама теглата... Русия ще има много грижи на изток. В момента Русия няма грижи на изток. Русия ще има много грижи на изток. И на вас, българите, няма да може да ви помогне. Това е мнението на Святия Дух. Затова внимавайте. Обичайте си ги руснаците. Нали, и аз ги уважавам, познавам руснаци, Виктор, други руснаци. Костя, за който се молим, той е руснак тук. Обаче, помните ли, на един наш президент, какво му зададоха в ООН-то, какъв въпрос му зададоха? Вие обичате ли руския народ? Помните ли? Има ли някой от вас? В ООН му зададе. Вие обичате ли руския народ? И той каза, да, обичам руския народ, но българския го обича малко повече от руския. Нали? Аз съм българин и обичам руския народ, но българския народ го обича малко повече от руския народ. И те в народ, тия вонето птички му изръкопляска. И аз не знам дали не му зададоха този въпрос руснаците, но както и да е, но съм го запомнил. Нали, един от нашите президенти, ако не беше той от Пловдив. Казвай. Въпросът е, че те на него му казаха, вие компютър ползвате ли? Вие чужда валута ползвате ли и така нататък, и го засекаха много пъти и той беше шахматиран. Казвай. Така, Пантелей, виждам един атлет, който тича по атлетическа писта на стадион. Браво! Слава на Бога! Панчо, мен не ме ли виде там и аз да тичам? С Панчо да тичаме заедно. Папчо, помниш ли, че с тебе тичахме по едно време? Че какво? По едно време ти живя у нас. И тичахме. И хората там... Ама не така бе, вие много бавно тичате, трябва. Но ти, не ги слушай, по-бавно, по-бавно. Така, по-бавно. Тичахме по около блока с Панчо едно време, преди 20 години сигурно. Е, все пак преди 20 съм могъл да тичам. Така да. Мирослав. Мирослав. Виждам един луна парк и едно съоръжение за блъскащи се колички, вътре се движат количките и се блъскат. Какво означава това? Нищо не разбирам. Луна парк и блъскащи се колички. Има съпротива. Тия коли са някакви разправи. Подозирам нещо. Подозирам, че в техния дом идват хора, които постоянно ги дразнат. Казвам и това, което е в миналото. Идват пастири, християни, петдесетни и ги карат да се кръщават втори път. И той каза, аз съм кръстен. Жена ми е кръстена. Децата са кръстени. Не, ние тия кръщенета не ги приемам. И ги дразнат. Дошъл един свещеник там и да ги причистили какво е било. И казал, къде е жена ти? Еми тя чисти, вика, църквата на... Има тук протестантска църква и тя чисти там, за да изкарва някой леп, нали? О, и тя влезна в протестантска църква. И аз съм дошъл тук да ви давам причастие. Как може да влизате там в тая протестантска църква? Е, това са тия блъсканици от тук, блъсканици от там. Господ им даде сила да устояват и да не се съобразяват с тия учители. Второ кръщение. Нема второ кръщение, попадаш под проклятие. Има анатема. За какво ти е това второ кръщение? За да, се ги прибавиш към тех, че ти вече си... много хора са повярвали от теб. А те си вярват, те са кръстени. Луи Палао. Луис Палао. Дойде в този на академик стадион. И казаха, брате и сестри, всички, които вярваме, които сме народени, които сме кръстени, да излеземе на стадион. Излизаме на стадиона, напълва се стадиона и Луи Палао вечерта казва, ето тия българи повярваха. Как сега повярвали бе? Аз вярвам от 50 години. Той излиза с
там пред неговите началници, че България е дошъл, и ето този народ на стадиона е повярвал. Той народ е повярвал. Така че тия коли са това, според те ги блъскат. Един от тук ги удар, един от там вика, ще се молим за тебе, ама трябва да се кръстиш втори път. Ще се молим за тебе, ама ти трябва да вземеш причастието, да не го взимаш като кръв и тяло, а като символ. Ще се молим за тебе, ама еди какво си. Давай, Панчо. Така, за психично обременените. Виждам няколко етажна бяла сграда. Отвътре също е цялата бяла, с мрамор, с бяла боя, чиста, спретната, и по коридорите се движат лекари, мъже и жени в бели престилки. Това може са ангели, не знам. Да бъдат изолирани, така ли? Разбираш. Това ви... Не, грижат се за тях, може нещо друго, може да, са, да им проповядват или нещо да правят. Защото в закона е писан, пред побелели коси ставай, уважавай възрастните хора. И те изпълняват закона. Така, за тук дома, на Конгрешанската църква, го виждам много силно осветен. С светлина, подобна на неоновите лампи или лед осветление. Дай Боже да има светлина. Така. И за дрехите чувам да бие силно камбана, подобна на камбаните на свети Александър Невски. Бог да ви благослови. Това означава молитви за дрехите, повече молитви. Ви да се изправим и да завършим, ако някой има друг нещо. Кажи. Когато се молихме за защита от магиосници и такива действия, един лист, сгънат на четири, обаче като се разтвори, стана като лист на растение. Да, а кога е това? Когато за, срещу магиосници. Магиосници, действия, така, да, за растение. Срещу тебе, срещу Димчо, такова нещо. Така. И след това ми се показва и растението, от което е паднал. Какво е това растение? Не го разбирам какво, не го знаеш какво. Но ми се показа, от него е паднал този лист. Магиосниците си занимават с разни растения, билки, бурени, заливат, нали, Бог да ги смамре. Амин. И да защити всички, срещу които се опитват да ги омагиосват. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни, Амин. С църквата ни, Амин. С църквата на Господ Исус Христос в град София, Амин. Цяла България, Амин. В Израил, Амин. В Украина, Амин. В Русия, Амин. В Китай, Амин. И по целия свят, Амин. От сега и до века. Амин.